Какво е звуколечението на някой, който никога не е чувал за него? Много от хората наистина не са чували за звуколечението. Въобще по нашите географски ширини това е нещо много ново. Въпреки че всъщност това е първоизточника на всички лечения. Преди всичко е звука. Звукът е лекувал преди да се появят билките дори, преди да се появи медицината, преди всичко друго е звукът. Дори така човек, ако се замисли, това е първото сетиво, което развиваме в утробата. Слухът. Съответно, с звуците ние започваме да опознаваме целия свят и това е най-голямото влияние. Как обяснявам на хората, които за първи път се сблъскват с тази тема? Започвам с това, че всичко около нас е вибрация. Всичко има своята честота. Ние сме създадени от вибрации и честоти. Всеки орган в нас има своята честота, всяка система. И често, когато имаме проблем, имаме разместване на тези честоти, това дава индикация и в външния ни свят и съответно в състоянието ни, било то физическо, емоционално. Звуколечението е най-общо казано балансиране на тези наши честоти, за да бъдат хармонични и да постигаме известен нормален баланс въобще в съществуването си.